Здравейте, казвам се Любомир Тулев, главен архитект по киберсигурност и консултант по бизнес и информационна сигурност в Булпрос. Зад гърба си имам над 10 години работа както в law enforcement сегмента в България, така и в частни компании, именно предоставящ услуги за крайни потребители, свързани с опазване на информационната сигурност. Изключително голямо удоволствие за мен да ви приветствам в новият модул, който стартираме тази година за първи път в колаборация с Softony, е именно Information and Cyber Security. По проучване от последните години на един от основните вендори на професионални обучения в света IC Square казва, че всъщност над 3 милиона ще бъде търсенето на професионалисти по киберинформационна сигурност в света, което е много логично да стартираме именно този курс. Модулът е съставен от 4 курса. Стартираме с Information Security Management. Целта на курсът е да представи основните концепции за защита на информационната сигурност в една компания, основните роли, позиции, как управляваме риска, така че да можем да внедрим правилните контроли за защита на информацията в нашите организации. Следващите три курса, с които продължава модула, съответно Open Source Intelligence, е първата стъпка, която обикновено хакерите правят с цел да проучат нашите компании. Целта на този курс ще бъде да запознае участниците с това как можем да придобиваме информация от отворени източници, какви техники можем да използваме, същите инструменти и приеми, които използват хакерите, с тази цел, че ние целим да защитим нашата компания и да видим всъщност каква информация ние предоставяме навън. Третият курс от модула System and Network Compromise има за цел всъщност да ни запознае с основните техники, които хакерите използват за да сканират нашата мрежа, да търсят уязвимости и съответно да качват експлойти, така че да може да компрометират нашата информационна сигурност. И на последно място, четвъртият последен курс в модула Compromising Platforms има за цел всъщност да запознаем участниците с основните идеи за компрометиране, как всъщност биват хаквани web апликациите и бекенд платформите, които всъщност дават възможност хакерите да се инфилтрират в нашата информационна среда. За мен е огромно удоволствие и чест да ви приветствам с новият модул. Добре дошли!